Nice. LOL. Expected. Short. No. Nah, dude. No, čakaj, že to tukom. Meh. Nice, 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 nice. It's the end game, Alex. Окей. Okay. А? Да колко сложи? Можеш сакаш не изкарат дети да точки. Кое? Не те си. Уа. Бъде, че сложих тъската. Дон до този. Stop it. Пак ще ми дадеш, ще дадеш. Да, пак бе, какъв смисъл? Та пак. Гърфот. За кой не стоях нищо? То пак не мога да таковам. Пупър, пупър, пупър. Чакай, за кой не го... Ко за ко? Направи го слава в дефенза. Карам. Ще дойду тук в дефенс. Стоп. Стоп. Боска. Бос на майка. Оу, найс. На трак мъчина трябва да са кафа ниш две, а за той другото едно. Де? Това лойката. Едни и същи точки. На трак мъчина имам повече дефенс. Я не мога да спочвам няма кардият на дадат точки. Е, shut the fuck up. А, да. Fuck you, bitch. Nice duel, Върхавенг. Look at this. What? No. Ah! Got him. That's gay, Alex. Don't do it. That's card you got, man. Who's overpowered, Schnitzel? Da, man. Fuck you. You do overpowered. Лео Бауфър. Що просто не си направим карти, да ги имаме в... А, тук. Едно към едно ли? Мхм. Перхапс. Идон да дадам хир.
Fuck that card. Тру-тру. Obnoxious. Ma după aia de gram cheese. Acum după aia de gram cheese. Не фуршор. Е. За купрай, бе. Just a matter of time, Alex. Да, да. Nu is biz. Cuprai. Cuprai tot summon scow. Uiți vânigră. Cuprai tot summon scow izvan igra. А, да, го знам. Но съм банишно. Що на карта? No. Банишно съм го, да. Пиши баниш one face up monster. Ще мога използвам даже като го ревайвам. Купрай. Избери с карта. Що? Що ти? Стига. Какво? Сега. А. Бум. Барбим. Мерси. Какво? За кого такова? Те да има. О, шиит. Удан да. Тихер. No. Stop it, Alex. Get that shit out of the way. Get that shit out of the card, field. Или да, че дадохър. О, сериос ли? Аааа, окей. Виж ди енгем? Ще продължаваш да облиска ли? Аз го нямам него. Шорт, шорт. Умрато. Тре. Аратор ще продължаваш? Да. Застрих ли точки ли? Да. К? I don't allow that. Знаеш, че си играч има яки ефекти. И факт ти разко, Алекс. Що? Е, що? Що? Just watch and see. This is the end game. You don't do that here. Sure. Ще следващия рунт умира, да знаеш? Бум. Нас. Я активирай там. No. You shouldn't. Кой ще атакуваш? О, ваш умра. Не дам се, кома там долу. Кое? Къде? Коя е карта? Не, тъс тук в лево. Тъс в лево. Ти ли? Та фък. Фък, бе. Как слайфъра прозвава? Ноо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 . How you do that? Oh no, that's the most powerful card in the game. You shouldn't. You shouldn't. Let me down, даже. Пак бе, пак забрави за сигурна на друга карта. Got him. GG, I guess.
Le dis ça. Ouais. Non, ouais. Tu as compris ta carte? Ok, ouais. You're fucking Не знаю, что я показываю. Look at what he have here. набрать? Ничто. Продолжи. Ну такое, да? Ну такое, как он типа антолчить. Это им почему? Почему не могу? Развернуться с две деточки. Сочку свой. Вот хавай, да, Алекс. А? Ты любишь? Ты чё, показал куяю? А, да. Дам бач. Почему это белый такой у тебя мар? Зайк чё? Заготов так. Да, интересно. Стана, да? Капа. The fuck is this shit? Okay, I guess. You can select. Oh, I guess. Мото кошно. Ащи. А, ну чужой еще махом. Найс. Куда он правильно? Ничто, не знал. Don't get this card. Почему от кома? Фото 300 на 200, можешь он станет 300 на 200. Ну я тут сочерю. NA. Что мото кошно стало? Со сквер... сквей. Да, добро. Еще умру, да? О, фак. Фак, ребенок. Да, я знам. Ты ще умреш, да? Вау. Защо не си толкова чудовище? Що... А? Що ли? Не си же. Що ти бяха фейса, по що? О, не си. Сака дука. Тест е пиза на 100. Comes the slifer. Oh, okay.
Half your life points, а? Йеп. Такова. Чакай! Що не мога активирам тази карта? Тъпа игра. Не се да беше. Мах трапка, човек, не можа да активирам. Защо го направи, бе? Що не? Фак, ще да бият отсрунт. Но нямам код трябва. Как ще му Арей. пичкат не мога такова же? Кинки. Е, таре, ако мога да сложа нещо. Why? Кой имаш? Fuck you, Дяле, кой имах? bitch! Топ картата, коя беше, дяле? Yes. Е, не. Дали кой имах аз? Не, чакай. Ра? Ра ли беше? 149 точки, да. Чакай! Ще се вижда ли кой? Бум, бар, бим, бар, бум. Don't do that. Коти? Зашиш. Стой, точки не мога такова, що не. Не знаеш. Yes. То не ми даде. Намали си ги на половина. Колко точки е имат нищо? 8 или 400? Кое? Твоето. 4200. И аз го намалих на половината. Е, що? 8 или 4 не беше? А, не, не, тази карта, обърка карта, обърка карта. Мисля, че тази карта ти ги халфа, по-моему, то ти ги такова, то да спира да ме атакуваш. Хочу кенди мен да обечам. Бум. Найс. Слайф. Кадемет. Ако беше фърлил карти, ще я тъпя. Ако не беше фърлил карти, ще я тъпя. Ще ми свършат карти. Кога така карти може? Де да знам? Фак лорд. Пичетеста. Ще мре. Фак. Мерси. Товарис. Рато ли сложи? Ничего не господин.
Само обаче. Мерси. Напъл. Fuck you! О май факин гад, майко, как се пребах? Човек, мога да бях този рунд, ако не бях... Не, да. Колко ми беше? Тази карта, която я изтеглих, ще я тъпя с нея. Не служа. Да, бе. Що за... А, какво да пъка? Що за песни точки има? Да, сетих се, сетих се. Fuck you. Don't do that. Ah! Got him. Is this the end game, Alex? Yes. Стига, бе! Е, точно. Това карта не сложи. За кой тъпа тъпа карта? За кой сложи въобще? Що ще бие да умър без ти? Какво? Може по-що така тъпа карта сложи дуела? Не мога ли? Ой. Какво дуел махме? Но на тъпата карта сложи. Аз ще умра, бе!